И здравейте хора, и сте добре дошли в Fortnite Chapter 6. Както знаете, е нямало видео от сигурно 3 месеца. Последното беше за последния ремикс апдейт, който имаше. А сега правим за Chapter 6, където може би остават около половин месец до края на сезона. Дори не съм сигурен дали е толкова. Както виждате, не ми е първият път, за който ще играя. 172 левел съм. Обаче не съм играл толкова самия Battle Royale. Готин е, но просто не можах да му намеря якото за много време, ако ме разбирате. Така че сега ще влезнем в една игра, ще пробваме Годзила в Fortnite, така че ще се пробваме да станем Годзила, да го убием, може би да му вземем медальон, ако не станем. Така че нека влизаме в игра. Можем всички нови оръжия да ги видим още от началото. Взимам ги направо всичките, няма да мога обаче натам. Така че за сега ще ви покажа тия, които можем... Много интересни неща има този сезон. Мисъл, може да видите, вече имаме нов мувмент, ходим като истински човек, като някакъв от GTA. И едно от новите неща е, което е много интересно, то е Simple Edit механиката. Да, хора, правилно ме чухте, вече има Simple Edit, което нищо не ви говори, но тя е, че както може да видите, тук имаме едно квадратче, то ни показва какво искаме да едитваме. Където погледнем самата част на строенето, то се едитва само. Може да видите, то си го едитва само, както може и под да едитвате. Ето вижте, поглеждам на там и то ми казва къде ще едитне. Глеждам този ъгъл, то го едитва. Само трябва да задържа бутона и то се едитва само, което е доста готино. Ето може да видите. Може вече да се правят double edit доста лесно. Аз не мога, нали? Но трябва и с самите стенички, ето така долния ъгъл гледате и си продължавате с билденето. Принципно е доста бавно. Мен не ме кефи самото Simple Edit, но за новите играчи е доста добре. Това е самата идея на Epic, да помогнат на новите играчи. Сега ще ви покажа новите механики, ако запомня как се правеха. Да, ето може да видите, хора, тичам стената и едно се отблъсквам. Това не мога напаш да ви го обясня, но ето отблъсквам се и гледам натам. Сега тъкмо ви показах и нещо ново. То е новото скачане и въртенето на кълбо на земята. Ето сега скачам високо и се въртя, което това въртене мисля, че запазва стамината, но пак се ни бие същия демидж, така че няма много голям смисъл от него, но ето пак да ви покажа. Тичането е по странен начин, но сега ще се издигна и нагоре да ви покажа още една нова част от този мувмент. Трябва да идете на високо и... Сега ще ви покажа, ето като скачате от високо, може да видите как започваме да правим това с ръцете, което е готино, но вече самата игра прилича на GTA, което е много странно, но сега е време и за новите оръжия. Вече оръжията са hitscan, което означава, че няма да падат патроните, ето може да видите, стрелят си напред, но вече можем, освен че са hitscan, можем така с скопа, можем като кажем left shift, вече да не сме на скопа, а да сме настрани, което е готино, защото някои хора не обичат да играят с определен скоп, а тук тези оръжия не могат да се тачват нови скопове на тях, което е готино да са направили така промяна. И ето новия шотгън, който ще е. Той бие, митик версията му бие 210, мисля, че, което е доста добре, има го на бос в мапа. Ето го и новото SMG. Доста е бързо, отначало не е толкова бързо, но после започва да е бързо. Доста е добро, него не съм го пробвал толкова, само съм го пробвал на едно в еднота, мисля, че. Ето още един шотгън, Only Shotgun се казва. Той има два патрона, но мисля, че бие по... Нека видим колко бие. Бие по 95 златната версия тяло, което не е зле. Но пък злето е, че има два патрона само. Сега ще ви покажа и още един нов Assault Rifle, който този не съм го ползвал дори през целия сезон. Това е доста бърз Assault Rifle всъщност.
Добре, разгледахме ги тези оръжия. Добре, имаме аутошотгъна, новото SMG, катаната и още една маска, която не ми дава, coming soon не, заради това. Добре, ето хора, с другите неща сме в момента. Можете да видите, това е новата помпа. Чакай само да махна билдовете, хора. Това е новата помпа. Не съм я пробвал нея много също. Тя бива в 79 тяло, което е, ако го спамите добре, ама не е толкова бърза според мен. В смисъл, вижте, и не зарежда много бавно. Нека видим ваденето. Ваденето е бързо. Ваденето е доста бързо, да. Нека вече идам към SMG-то, което се казва Veiled Precision SMG, което също си има скоп, можем да направим същото, което ви казах. И ето го как стреля. Това е митик версията му, което това SMG е много силна, много силно. Fire rate му е 10.3, бие по 20 damage тялото. Това SMG е много добро. Дори другите му версии са много добри, така че може да го използвате него, то е доста добро. За МК може да го използвате, всъщност не може да го използвате само ако ръшвате някой. Ето я новата катана, хора. Както знаете, целият сезон ще бъде насочен върху японските теми и такива неща. Ето я самата катана. Това е атаката. Във въздуха можем да се изстреляме. Аз не го направих, но ето самото стреляне. Катаната е добра за предвижване горе-долу, но има нещо по-готино за предвижване и това е тази Void Only маска. Тази маска, като си я сложим, можем, както виждате отстрани с ляв бутон, да хвърлим така една топка. Тази топка хвърляме. Аз не го хвърля в мапа. И топката в момента е там. И като натисна... Що топката ми я няма? Добре. Ето виждате там. Защо не идва? Добре. Хвърляме го хора там и виждаме с десен бутон, че можем да се телепортираме. Веднага по нея и самото зареждане е 4 секунди, но мисля, че има 15 точно лимитирано, такива лимитирани топки, което това е доста добро за телепорти. Като ви говоря, доста добро. Даже има и митик такъв с 50 опита, което това е много силно. Това може би ще е едно от новите предвижвания за сезона. Ето сега, паднах и съм горе. Много е готино, може даже да се взимате с отборници, когато са нокнати и да си ги ревайвнете, когато се телепортнете. И хора, честно да ви кажа, това са всички неща от сезона. Сезончето е доста готино. Сега можем да лефтваме. Да играем малко Battle Royale. Така, отново сме тук. В Chapter 6, сезон 1 на Fortnite, японска тема, японски мап, японско всичко. В момента трябва да е... Даже не знам дали вече се показва, Godzilla се показваше като една анимация, но вече не съм сигурен дали е така. Сега ще падна хора на любимата ми локация за този сезон, която се казва Masked Meadows. Прилича ми на една локация в сезон от Chapter 1, но не се сещам как се казваше. Така че ако се сети, сега ще се покажа на екрана ви. Ако не се сети, просто няма да се покажа съответно. Така че да, очаквам да видите много готин епизод според мен. Така че гледайте и да настанем Godzilla. Или да наглобям, да настанем. Така, имаме 3 шерчи, които падат тук, или по-скоро, които са нас. Те се викат също за нас сигурно. Не, паднахме на нищо. Добре, падаме на новото SMG, което е ужасно силно. Падахме на любимото SMG. Добре, виждам това. Хубаво, беше някакъв боб. Правя едно видео и виждам, че... това е другото SMG, хора. Това SMG става по-бързо с стрелянето, вижте. Видяхте ли как става по-бързо? Това също е добро маска, читам това с колпа. Ето е новата Only маска и новата помпа, хора. Паднахме наистина, това е най-хубавите неща, които можеше. Only маската, както виждате, с отиване на лицето и можем да се телепортирам примерно и там. Слагаме една топка и се телепортирахте. Това е новата помпа Sentinel Pump Shotgun, много е добра маската, която се прави. Така че, общо взето да, това е. Сега трябва да го убивам това.
Kinetic Blade са върнали хора. Kinetic Blade не е нещо много и трябва да го знаете принципно. Но аз все пак ще го взема да ви го покажа. Обаче вече са по-различен. Виждате има някакво барче. Не знам дали това барче не го имаше. Не съм сигурен. Но ето хора, видяхте новата помпа. Тя е пъмп, точно с шотгън. Няма какво много да ви казвам за нея. Освен че не изпадна глава, но може би най-силната. Има и митик помпа, митик версия, която бие по 200, но всъщност е 199, не знам дали го знаете това. Ето го и самия Kinetic Blade. Даже той ще го видим с Kinetic Blade, май. Добре хора, убихме го с Kinetic Blade, той направо го забихме. 3 кила излизам от любимата ми локация. Буквално не знам дали ви разпорих много добре към локацията, ама колко ще виждате това, има даже и подземно място, което не бе го дрепвам за друг. Видяхте маската, много готин сезон, но просто на мен ми писва. Ето го и Railgun, който дойде с Godzilla апдейта. Дали ще взема него. Railgun също не е нещо ново, бие през стените, през всичко. И аз ще влезем в шахтите да ви покажам нови шахтите на тази локация. О, хора, отвори се Godzilla портал. Той е буквално до нас. Уау, Godzilla портал е до нас точно. На 60 метра. Какъв късмет хора, първия път, който снимам след Godzilla апдейта, буквално ставаме Godzilla. Майко мила. Хора, покажам това моят цвет. Godzilla сме на японския мап. Не съм играл никога с Godzilla. Така че, виждате ли ги тя сега? Ей, какво мила. Не знам защо е толкова бавно. Не знам откъде ме бият. Аха. Ако направим само един кил с Godzilla. Искам поне ще един. О, не, много намерих само. Хора сега презареждат. О, не сме. Обаче не.
Сега дали ще умрем, хора? Добре, не умряхме. Сега дали ще можем да вземем? Медальона сега го взеха. О, хора, не мога повярвам, че станах магазина на този бит. Вау. Дали хора ще можем да вземем и медальона? Това е да би квестиона. Не. Сигурно не. Добре хора, поне станахме до сила. Look around, stay low, make sure they don't see. Catch them bad, walk